Здравейте, хора! Аз съм Светли и добре дошли в канала. Днеска ще играем на Ice Horror Escape и започваме. Ако искате, абонирайте се, оставете лайк и нека да започваме. Натискаме продължи. Ние сме в някаква стая. Добре дошли в моята стая. Чакай, имаме турбички още. Турбичка! Да. Събирам турбичките. Още едно око. Още едно око. И още едно око. Събираме очички. Не мога да се тръгна. Трябва да намеря още турбички. Ще намеря още турбички. И ще слагам на инвентара. Това е инвентар. Ще има и джумскер. Това е още едно око. Една руга. Друга руга ще бягам. Бягай! Бягай, това е чудовището. Пише бягай! Ще ме заключи чудовището. Тази игра е много безумна. Добре. Чупка вратата. Ето така. И сега троша вратата. Турква вратата и отваря вратата. То прилича като биометридаж. Нека да започваме. Туркваме. Прибираме се до стаята, която ние сме започнали. Слизаме надолу към стълбището. Това е вратата. Мога ли да се спра? Не. Това може да бяга. Знам, че мога да се тръгна в този хаос. Това е стълбата, което... Не. По-накратно. Ауч! Каква табуля! Тук ще бягам. Това е човекът, което хълца. Какви са тези свистички? Това е Хелуин. Още едно. 5 очи. Let's go. Я да продължим. Така. Стресна, нали? Когато слизам надолу по стълбите. Къде си, чудовище? Какъв е този съндък? В тази врата нищо. Добре, никога няма. И нека започваме. Първо турбичките са... Още едни турбички. Да.
Какви има? Турбички! Ще има тайни! Добре. Това е за трубичките. Не бягай! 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 Напред! Бягай напред! Какво става? Тепла музика. Молитка звезда блести, как се стига много ки. Добре. Ако искате още, абонирайте се, оставете лайк. Аз бях Светлито и ще видите много на моя канал. Чао!